Мариана Поповска се казвам. От пускането на дома работя. Това са вече 2 години и няколко месеца откриването. Защото работя с тях, непрекъснато съм в контакт с тях и така виждам, че те са по-особени, по-озлобени някакси, дали живота, нали, защото са дошли тук. По-различни са, не са това, което съм мислила, че е възрастният човек, че са добри хора, че са... Има между тях неразбирателства. И то в повечето случаи го има тук. Много малко са хората, които в една стая, примерно, много добре съжителстват. Повечето са, карат се, делят нещо. То е различни характери, нормално е, не може да... Но така, с друго впечатление съм от тях. Те са от това поколение, което не могат да свикнат с това, че отиват в дом. Те си мислят, че са захвърлени, че са изоставени, не могат да разберат. Малко са хората, които не искат да пречат на близките си и да дойдат сами да живеят тук, където е тяхната среда. И така, различни са нещата. Някои ги приемат, повечето не ги приемат. Но пък като няма къде да отидеш, се примиряваш. Защото те като дойдат в началото са едни оплашени, такива... Просто, не знам, аз първите дни съм плакала с хора, които са оставяни и си тръгват близките. И изживявала съм ги тези емоции, нали, които са на... Който постъпва тук потребителя и много съм се чувствала кофти. Пък някой, примерно, когато си отида от този свят, нали, също, когато си имал някакви контакти, така. Но с времето се свиква с това нещо, защото на нас ни е работа и не можеш, те са много потребители, не може за всеки един да... Но неприятни моменти има, когато трябва да се изпрати, да се отиде. И така, има и неприятни неща. Баба Милка, здравей! Ботка, къде е, бе? Стой на ти за постригване ли си? Искаш ли да те пострижа? Тук, да. На салона. Не, тук ще сложим столчето. Не ме пострижава глубоко. Понеже аз съм много внимателна с тях и много така... Жал ми, аз не мога да бъда груба, не мога да съм с груби такива обноски към тях. И просто търсят ме. Чакат ме да се върна, много дълъг отпуск или много дълъг болничен. Преди никой да жи. На гости? Добре. На гости да се види. Разбира се. Чувстват се изоставени, ненужни и така. Просто изживяват ги тези неща. Само отзад ли да я намалим или отгоре? Аз викам само отзад. Само отзад. Защото Добре. пред слагам. Те просто виждат, че това е техния дом и тук ще бъде до края на живота си, ще живеят тук и някои се примиряват с тази мисъл, че те нямат друг дом, това е техния дом. И много често казват, тук ще съмре. Това е нашия дом, нали? Аз не ти ги сложих много хубаво, ама ти ще си ги оправиш. Ще ги оправя. Ай. Чакай. Честито. Благодаря. Свикват, просто няма друг изход и свикват.